Отиваме над Хигинс Роуд. Праска на някакъв ужасен дъжд, но нещо не трябва да притеснява. И започва трафика. Почти започна. Тук влизаме в една горичка с зеленчета. Много често има хора, които са пречка. Ето ги и тези прекрасни създания. Как си пасат тук? Това са всъщност сърничките. Доста големички са. Нето един прекрасен екземпляр мъжки. Какви големи рога. Ето и още. Огромен. Една много интересна катерица в черно. Черна катерица път ми мина. Може би ще видим и още. Когато са на кеф пеят. Но явно дъждовното време ни понася не само на мен, но и на тях. Човечът си бяга. И много скоро ще почне. Ето го. Красавец. Е там още един. Оле. Много скоро ще почне аз да бягам. Тъй като тук много са парзаля. Парзаля са навсякъде. Парзаля с колелото, парзаля с колата. Има доста паднали листа. Доста ограничават възможността да се кара бързо. Ето ще покажа. Точно отпред. Ясно е как са нападали листенца. И орехи, и круши. Просто много лошо сцеплението с асфалт. Това е от мен. Чао! А това е трафик. Някакъв ужасен трафик. Айди бай!